Здравейте, уважаеми зрители! Продължаваме нашия разговор с доцент Дарина Григорова. Госпожо Григорова, поговорихме малко за Русия, Близки изток, Сирия. Но нека да поговорим за състоянието на самата Русия и за руската опозиция, която често се споменава в България като някакво аморфно понятие. Но според мен хората свързват руската опозиция най-много с Навални и с Пуси Райът, които сега в момента мисля, че правят комерциални реклами и песни. Един клип правят анти-Тръмп и про-Хилари, между другото. Така ли? Това, ето, влезе това е тенденциозно, показателно. А гледах наскоро, да, точно преди няколко дни, бяха пуснали един клип с така тежка, почти рапърска стилистика срещу Путин, но трудно гледаем, трябва да бъдем честни. Но въпросът е, какво е състоянието на руската опозиция? Къде изчезна тя? Не си говори много за нея, няма някакви прояви. Ами, парламентарните избори бяха скучни, тук за опозиция няма как да говорим сериозно, но понеже споменахте за Навални и той е част от особеностите на руския либерализъм по-скоро, има една много интересна тенденция, която наблюдавам от известно време. Част от либералните журналисти започват да проглеждат по отношение на външната политика на Русия поради грубите грешки или по-скоро така, наистина, може да се каже, цинични стъпки от страна на международни институции, да речем с параолимпийците. Тази... Значи, по който бяха унижени. Да, това нещо, което не може да бъде обяснено по никакъв начин, освен чрез обикновен цинизъм. И тези руски либерални журналисти започват да се усещат и по отношение на Украина, че там управляват олигарси, въпреки че идеята на революцията на достоинството, така наречена, беше да няма олигарси. Да. И че тези, които искат подобна революция в Русия, искат да станат на мястото на в момента тези, които са така наречените днешни постсъветски олигарси. Но Навални, като пример, е много интересен, защото той е обвързан по някакъв начин с Кремъл. Не е само защото Единна Русия му даде подписка, за да се яви за кмет на изборите. Не е само защото беше освободен точно за да се яви на изборите и един журналист му задаваше въпроса, либерален, между другото, от Медуза, който е сайт абсолютно либерален, да, му задава въпроса, добре, много е по-трудно и в Русия да бъдете освободен, отколкото да бъдете задържан. Вас ви освободиха точно преди изборите. Имате ли обяснение? Съответно, чист син поглед. Не знам защо стана това. Никакво обяснение. Навални е майстор на тези пози. Но неговата политика сега е антикорупционна борба. Където има държава, която може да се преформатира, започваш да гониш корупцията. Това е част от опорните точки. Но са забелязали вече дори либерални журналисти, че има една много интересна тенденция при Навални. Когато той напада чиновник руски, той бива сменен от Кремъл. Така беше с Якунин. Сега последния случай беше с Шувалов, когато пусна информация, наистина безумно богат и нагъл руски чиновник, който с частен самолет си разкарал кученцата на кинологски изложби. И въобще, пример за чисто такова постсоветско поведение. Той видът му е много характерен. Но защо? Защото Шувалов, точно по време около продажбата на Башкирнефт, беше казал, че тя трябва да отиде в частни ръце. Това негово изявление, след което следва компромата на Навални. След което има продължение. Башкирнефт го купува кой? Сечин. И Роснефт. Тоест, и тук вече последния детайл. Навални е акционер на Роснефт. Да, много интересно. Да, неговите бизнес за такива... Малък детайл. И всичко това вече се говори в либералните среди. И един друг също момент любопитен с него. Задавах му въпроса, добре, защо вие, когато сте винаги с либерални коалиции или някакви общи се опитвате, както за изборите сега да направите някакви общи стъпки, винаги слушате така, че се разделяте. Тоест, той върши нещо, каквото, както Иван Костов разнебити СДС. Да. Навални като инструмент за разбиване на руската опозиция. Де факто да. Много интересна личност е, защото нещата се преплитат. В неговия образ винаги имало нещо недокрай наистина изяснено. Аз си помня още на времето, когато изграна руската политическа сцена, от една страна той наистина ярък глас, така запомнящи се статуси в Твитър и други. От друга страна,
в управителния съвет на Аерофлот. Нали, позиция, която едва ли би могъл да добие без някаква форма на политическо влияние. И защо, това ли е проблем? Навални ли е проблема на руската опозиция или има и тя и други проблеми? Той е характерен и като пример, като поведение много интересен, защото нещата се преплитат с Кремъл. Тоест, не случайно се казва, че Кремъл има много кули. Либерални, консервативни, каквито искате. Това е удобно, защото Русия е огромна държава и трябва да контролираш много пластове социални. В този смисъл той не е истинска опозиция. Това се опитвах да ви кажа. Истинска опозиция е тази, която и друг път е стала дума с вас. Това са не системите леви, за които няма прошка и Сергей Удалцов си е затворен и никой не говори за това. Да, няма гласове за неговото. Тоест, ако има опозиция тази, да, значи, тя е много малък процент, но тя плаши, защото е идейна. Разбирам. Другото е стани да седна. Класик. Но това поставя въпроса и за политическия стандарт на западния свят, които бяха много мощни и надигат мощни гласове, които трябва да се говори за Навални или за Посираят. Но ето за Удалцов, наистина като че ли няма да види полски депутати да вдигат. А за Навални има и още нещо характерно. Той е и националист, но това беше все пак напуснал ябълка. И сега, понеже днес е 4 ноември и руските маршове са точно деня на единството, който и православния на Казанската Богородица деня, Навални как обясни защо няма да бъде днеска на руския марш, макар че минава точно в неговия квартал. Центъра са официалните демонстрации на младежки и всякакви организации, в спалните райони руския марш. И той каза следното, понеже беше много неща изрече, но две много важни. Това не е същия руски марш и защо? Защото не участва Дьомушкин. А знаете ли, че Дьомушкин е такъв архаичен руски нацист, има го в интернет, който свързва езичество с свастики, с национал-социализъм. Просто представлява 0,0% от тези руснаци, има и такива. И Навални открито заявява, че няма да бъде на марша, защото Тьомушкин не е там. Това беше една поредица от слова, които журналистите не му обърнаха много внимание, но той го изрече. Да, между другото, на времето си спомням, че Борис Акунин беше написал писмо до Навални, да, критикува ги го именно за неговия национализъм. И той му отговаряше и беше много любопитно, че сега Навални каза, като питат, бре, вие националист ли сте или либерал? А не, това са клишета. Не може се каже. В едно отношение съм националист, в друго либерал. Да, играе го вече като цар, но не е такъв. Но е много интересен пример като поведение на технология. На псевдоопозиция, изобразяваща позиция. Истинската е където е Удалцов, защото има потенциал да се развие, защото руското общество е дълбоко социално ориентирано и чувствително и много лесно може да се подпали лявата искра. Да, да, да. А тя... Изключително лесно. А тя там като че ли е замразена в момента и се прави всякакви опити да я замрази? Не, просто тя се тушира и социалната политика на Путин и най-вече външната му политика. Да, не толкова Сирия, колкото Крим. Това им даде чувство за гордост. А вече нападението и на инвалидите, мои приятели, които са либерали от руската интелигенция, казаха това с параолимпийците, вече мина всякакви граници. Тоест, интелигенция, която класически е критична към властта, е потресена. Един руснак не може да допусне по-слабия да бъде унижаван. По политически причини. Поне да имаше защо. Допинг на параолимпиец. А защо медиите постоянно говорят за тази либерална опозиция, но тя като че не успява да попадне в руската дума? Няма парламентарно представителство. Не ги гласуват. Просто не гласуват за тях, за съжаление. Преди поне имаше Москва и Петербург, обаче понеже се разделиха, ябълко си имаше някакви традиционни проценти, не могат да минат бариерата. Това е лошо. Поне за цвят в думата щеше хубаво да присъстват, но не гласува за тях. Да, очевидно да. Да, но и те са разединени. Да, тежко са разочаровани. Да, и Навални помага за това, както са забелязали, което е любопитно. Като казахме Крим, искам да засегнем още една тема. Става въпрос за Украина, тъй като там в България нашата либерална общественост, нашата също така либерална общественост, като Навални, вече не повдига тази тема. Украина изчезна от българските новини, а там се развиват много интересни процеси. Но да почнем с една много интересна новина. Само преди една или две седмици Надя Савченко бе отиде в Москва
И в един момент видяхме как хора, които преди я обявяха за светица, сега изкараха руски агент. Да. На какво, това е шизофрения ли? На какво се дължи подобна бърза смяна на дискурса ли, така да му кажем? Те започнаха да я обвиняват в едва ли не троянски кон на Путин, още като се върна, малко след като се беше върнала в Украина, защото нейният език е много прям, примитивно прям, но не политкоректен. И трудно контролируема е самата тя. Особено поведение има. И идеята и да спасява политически репресирани и всякакъв тип затворници е много плътно застъпен от нея. Затова беше и в Москва. Страхът е, че в Москва може отиде Надя Савченко и нищо да не се случи и да се върне. Самият факт, че отишла и се връща и е жива и здрава, това вече буди съмнение. Но това е нищо с Савченко. По-скоро сега бяха тези декларации за имуществото на депутатите и прочее. Това ги смути украинците. Но извън тези неща има нещо по-сериозно според мене. Декември сега изтича мораториума за продажба на земя селскостопанска. Международния валутен фонд в момента им казва, ще ви дадем кредити. Само ако този мораториум да, падне, нали? Да, точно да. Така. Плюс изискване да се направи пак антикорупционно бюро, да, нали, борбата с корупцията стил Навални, което забележете какво да има право, пак изискване на Международния валутен фонд, да подслушва всички граждани без съдебно решение. Това е в държава, която така ли е, че да, демократично. Официално стимулира доносничеството, тъй като в Украина всъщност видях да. Билборди, в които имаше телефон посочен, на който се казва, чуете ли антинационална народна реч? Представете си, щом Amnesty International беше интервюирал затворници политически от такива сиви зони и стил Гуантанамо в Украина. Да, тайните затвори. Именно, да. Щом за това вече официално говори западна институция. Не руск, не Russia Today. Там нещата са сериозни. Но след земята, какво следва? То няма да остане. Трябва да остане Украина. Да. Че не случайно нашите либерали мълчат. Добре, а какво става с упаковката революция на достоинството, тъй като всеки човек... Декларациите който е бил... сега на депутатите и политиците, мисля, че... Показва, че достоинство не е. Не, напротив, показаха какво се прави при революция и преразпределяне на средствата. Държавата се разпродава, местния елит, олигархичен, няма връзка с своят народ и общност, заради банковите си сметки. Да, между другото, си спомня, когато стана прословутия скандал с Panama Papers, нали, с документите от Панама, всички много говориха за тази недоказан, за сметка за Путин, но там беше и Порошенко. А като че ли в западния... Това изобщо тази тема изведнъж бе покрита. Порошенко питаха го един път и после тази тема бе свалена от дневния ред. Защо Порошенко може да Порошенко се позволява, на други не? Вижте, Порошенко е ясно, че той е политик еднодневка. Той ще бъде там, докато му позволят да бъде. Не случайно изглежда все по-зле. Не, той изглежда все по-зле физически, защото не е лесно. Не е лесно да си дори ефективен президент на Украина, същото време да си бизнесмен в Русия. И това, и да плащаш данъци там, да. И това дори вече Путин се шегува с този факт. Не е само Савченко е в Москва, а и бизнесът на Порошенко е в Русия. Страната, с която уж воюват. Ситуацията е много лоша, защото бедността се засилва и самите украинци са в изключително кризисна ситуация. Просто това не може да не влияе. Бяха искали даже визи да въвеждат за Русия, но се отказаха, защото това удря по самите украинци, които работят в Русия. Не е само Савченко. Огромна част от украинците пътуват и знаят какво се случва в Русия. И никой не ги закача. Те пътуват и в Крим. Ходят там на почивка. И всеки, който се върне и се опитва да каже какво е в Крим, бива санкциониран. Но на хората това е информация, която някак да се скрие. Затова и терора, полицейски, политически, който е много... Който продължава с политепове. Да. А какво можем да кажем за проблема Донбас? Аз чувам, че почват някакви идеи или се опитват да съветват Порошенко, той напълно да се откаже от идеята, че те ще бъдат върнати към Украина. Така даже четах няколко статии в Foreign Policy в този дух, че Украина трябва да забрави за Донбас. Въпросът е обаче дали в състояние да го направи и дали този съвет всъщност няма да после да легитимира някаква нова полиция, някаква нова военна операция
срещу... Вижте, позицията руската е федерализация. Децентрализация, както те наричат федерализацията. А не отцепване на тази част от Донбас, която в момента е ДНР и ЛНР. Не може да се случи референдума в Крим. Да. Колкото и да е тъжно. В момента обстрелват, Макеевка беше обстреляна. Тоест непрекъснато има цивилни жертви. Но военната риторика на Порошенко е ежедневна. Въоръжаването също не е случайно. Комбинацията с Полша и с Литва също. Полша се води, нали, водеща в тази, в този мини военен съюз. Така че там в момента конфликтът е замразен, но той едва ли ще бъде помирен с Минск. Виждате, че те не работят. Дори сега Нормандската четворка и срещата в Германия. Нищо не става. Те наистина не работят, но четах опасения именно за това. Украина е една социално западаща страна, с ужасяваща бедност, с все по-ниски доходи. Това е нещо, за което не се говори. И подобно нещо, за да бъде запушено като проблем, дали няма да се стигне отново до военна операция, тъй като това е шоковата доктрина в действие. Страхът единствено е, че ако се стигне до подобен опит, така наречените опълченци могат да стигнат до Киев вече. Един път това е единствения страх. Това е единствения страх, защото вече ще ги подкрепят украинците от другата страна. Мислите, че ще стигне до там? Възможно, но това означава много сериозен граждански конфликт. Русия няма никакъв в момента интерес от планване на границите и на Донбас. Така че това максимално ще го сдържа. Максимално. Както виждате, няма отговор на тези обстрели от страна на двете републики. Просто по никакъв начин не шават, за да не провокират. Защо Украина се опитва да ни се дава като пример за някакъв път към евроатлантическа демокрация, при условие, че там демокрация няма? Аз точно това се замислих, което вие казахте. Възможно ли е виден руски представител на управляващи да отиде в Киев и те да го пуснат да се появи там? Не, не е възможно. Разбира се, там си има и черен списък, изчезват и журналисти. Това продължава. Не знам, мисля, че и нашите тук замълчаха, защото вече няма как Украина да е пример. И забележете, те може и в ООН да си изгубят правото на глас, защото не са си платили вноските. Та ти нямат в момента средства. Нещо, на което имат право от Съветския съюз. Не като Съветска република украинска. Тоест, Украина в момента проблем. Европейски, не само руски. Един огромен проблем. Не, Европа не си ли го причини самичка, затваряйки си очите за всички процеси, които много хора предупреждаваха? И за бесния ултранационализъм, откровения нацизъм, няма какво да си лъжим, и за затварянето на журналисти, за убийствата на журналисти, и за там случая с Руслан Куцаба. Защо Европа реши да проспива тези нередности в Украина, а иначе за всеки случай в Русия държи... По повод журналисти сега се сетих, извинете, че ви прекъсвам, но в момента на сайта Миротворец, прословутия сайт, да, е обявен вече главата на Грейъм Филипс, британския блогър, който е в Донбас. И това вече сериозно, защото за Олес Бузина, украинския писател от Киев, по същия начин беше на Миротворец сайта, както и за Калашников. И те бяха убити след това. Така че това е сериозна заплаха, защото това е нещо като британското Russia Today, само че на място от, с живи срещи, с живи хора и няма как да не въздейства и на западна аудитория, колкото и да е маничка. Да. Това по повод свободите. Колкото до Европа, вижте, икономическата политика има едно понятие геоикономическа война. Санкциите са война с Русия, от която щатите печелят, а европейците губят. Европейското общество, източноевропейското си дава сметка. За западноевропейското не знам дали си дава сметка. Но европейският политически елит е потресаващо безсилен, дори интелектуално. Което означава или, че вече не е европейски, а е постевропейски и че няма връзка със собствените народи, които представлява, или че няма елементарни понятия от география, икономика и всички подобни неща, които все пак един гимназист би трябвало да има. Благодаря ви много за този разговор. И аз ви благодаря.